Ара, бе, какво са нарадили, да не е синя зона? Ай, пробайте нещо. Валео! Ти чека още малко, се запролети. Ще бъдете голем страх. Ще окача, ако се пробва. То само рева се кача. Е, бати милкшейка става. Валео, разбута ги тия буци там, бе! Разбута ги тия буци, ето тук! Абе, ще го изкарам, а няма да е на тази дата. Забрай! Ето още клиентела. Ти стъгна бетона, бе! Ара, отидо като се наканиш, ще разгръзна, майтапа се! Ей, това да знаеш, че се търкаля! А? Това да знаеш, че се търкаля! Боги, не го пове! А това и чеки маслото! Да, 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 ма има едно ново! Нема, нема! Тая машина нема да застане като тая на бъя! Е, да, знам! Аз лекичко, но нема... Действително свети маслото! Машината виде зори. Здравейте, бандар.